Какво са, драги зрители, от Пасам Урбаскан? И както виждате, днес цъкаме в бъдъра. Но това не е клип, който ще играем PvP или ще правим развитие, а е клип срещу тъпия оунър на този сървър. Значи, той е приятел, който талки с мен до скайпа. Кажи хай на YouTube. Хай. Да, това момче. И мен, разбира се, оунъра, великия оунър. Ние измами с 60 лева. Пълен батал, нямам думи за това. И да. Просто снимам този клип за информация и според мен да не си купува терен в този сервер. Езък за хубавия сервер. Това е сигурно най-добрия сервер, който може да се играе в акшен с приятелчета. Ама има такива педалски унари, като е този. Нямам думи просто. Пратих 3 смс за Бъдъргот. 20 лева. Да, близко там 20 лева, 19 и 20, защото на намаление. И познатичко, имам ранг, че и 3 ранка имам сигурно. Това пълен педерас вика веднъж, че кодовите били с 7 цифри, защото на мен ми върнаха кода с 6. Втория път вика кодовете ни били валидни. И третия път познай какво става. Пиша му, тия кодови за какво са, Бъдъргот, тъй. Ето тук дори в скайпа мога ви покажа какво ми е писал точно за тия кодове. Чакай малко си. Значи. Откъде беше, бе? Така, някъдето и тук и аз му викам, защо не дигаш? Абе, 60 лева вече нямам думи. Той за бъда готли са. И само как го е написал? Той за бъгот и са. Просто много е грамотен. И аз му викам, да, защо? Ще ми го дадеш ли? Ще ми дадеш ли ранка, а? Писах ти по скайп, защото тук ми казаха, дай кодовете пак. И аз ето пиша му ги кодовете, ето това са кодовете. Ето викам му, ето. На този сервер са теглени. Остави ги. Защото те са по-немързели. И викам тук, ето, всичко е по 7, нали, по 7 цифри. В сайта ми вика, че са грешни те. И той ми вика 4,80 лева, нали? И аз викам всеки код е 4,80 за Бъдъргот са кодовете. Той вика, днеска няма такива кодове. Кодове такива няма пращане. Как, брат? Да. Аз му викам, как фърото ми ги прати, наистина не те мамя. Сега ще адна в дискусия с него, добавих го. Ето тук дори мога, до това модератора някакъв дит ни заплашва с бан. Ето тук гладвам, той си левка пише, защото е пълен гей так черен. Аз ти казвам, днеска няма такива SMS-и. Сайта не ти го е приело, наистина прати. И не вижда за какво напираш още. Не те лъжа, ела диск, да кажеш на форумото ми, наистина прати човек и каже текст номер, викам да са сбъркали номера и текста. И аз му казвам тук, не е номера, нали номера 1974, той вика и на Бъдър, да. И вика ми наистина прати, не се ебавам. И той вика блокирам те. Писна ми едно и също. За ко? Се занимавам с теб, аз ти казвам ти за последен път, че пратих, нали, викам, аз ти казвам, че пратих. Той вика, няма такива SMS, ако имаше, не се еба. Сайта щеше да ти ги приеми, както е приело така. От сайта не ми ги прие, аз му викам на всички в сървъра проеми го. Не ти го е приел, също са грешни. И как не си пратил? 3 пъти пратих му, викам. Това 60 лева. Той им праща някакви човечета, черен мангал просто. 3 пъти пратих и викам, все са грешни. И той ми вика, измислени. Как бе? Лека и спокойна вечер. Пълен черен миндил. Това му пожелавам да го фанат някои мангали, братле, и да му щупят канчето. Да, хора. Ти нещо имаш ли да кажеш за този педарас на Друса? Ами аз казах думата.
поговорката е, в смисъл не вярвайте на някои хора. Някои са много алчни, искат и още. Така че не се доверяйте на всеки. Аз един път направих тази грешка и не говоря за този път. Това дори му е втори път, извиня, че те прекъсвам. Да, и миналия път толкова. С 60 лева долу-горе пак го набутаха. Минус 6. Да, добре, 54. Но ето виждаме, че и в този сервер е същата работа. И той е алклона. Ми вика, че сме го лъгали, че сме пращали SMS и вика, ще банна. Пълен миндил и той. Просто нямам думи. И да. Сигурно някой от това нарича не вие клипа и ще почнат да хейтят, но хейтера хейт само. Да хейтят, той няма друга работа за такива. Да, Ама, целия живот. да. И също преди края на клипа искам да се извиня, че посвах толкова много, но просто съм изнервен, все пак 60 лева, ница много, ница малко. Това е предупреждение не само към нас, а и към вас. Да си имате едно ново. Опитваме и вас да защитим, понеже не искаме да се случва на друг, освен на тоя. Защото е пълен миндил. Не само той, а целият екип, в смисъл. То никой от тях не ни вярва, нали? Окей, както и да е. И да, хора. Мисля това да е за клипа и до скоро.